Добър вечер! Вие сте с прогнозата за времето по Българската национална телевизия. Предимно слънчево и топло беше времето в неделния ден с максимални температури до около 30 градуса. Традиционно по-прохладно стана по морския бряг. Във Варна днес температурата достигна 22 градуса. С предимно слънчево време ще започне и новата седмица. Вятърът отново ще е слаб, но вече с посока от юг. Температурите ще се повишават и максималните ще са между 27 и 32 градуса. Под Черноморието от 23 до 27. Там преди обяд ще има времени увеличение на облачността, но вероятността за валежи е много малка. Температурата на морската вода е около 21-22 градуса. Вълнението на морето ще бъде 1-2 бала. В планините ще бъде слънчево, след обяд с времени увеличение на облачността, но също е малко вероятно да превали. Ще духа слаб до умерен вятър. От север температурите още ще се повишат и максималната на 1200 метра ще е около 21 градуса.